Предполагам за не по-малко от няколко милиона евро бяха спряни автомобили. Явно спорт, който се радва така на особено внимание от страна на богатите хора в България. Иначе това, което видяхме на ринга в палата номер 2 на Панирното градче, мисля, че не разочароват всички тези хора, дошли да наблюдават тези битки. Не знам тук ли е момента да кажем, че така зрителите с по-слаби сърца не би трябвало да гледат тези схватки, защото 4 неща са забранени в шуто. Това е бъркане в очите, удар с глава, удар в слабините на участника и удар в гръбнака. Всичко останало, всичко останало е разрешено. Бойци от различни стилове излязоха на ринга. Общо 8 двубоя бяха предвидени в програмата. Всички те се състояха. 16 души бяха записани за участие в този първи национален турнир по шуто. За това, че някои от битките не завършиха в предвидените от регламента 10 минути, играе се 2 рунда по 5 минути. Организаторите, разбира се, нямат никаква вина. Просто явно бойците в България все още не са чак толкова много и колкото и да се бяха постарали да оформят едни равностойни двойки за радост на публиката, организаторите, то голяма част от срещите завършиха на първата, втората до третата минута. Ето като този двубой виждаме победата на Илия Пихливанов от Пловдив срещу Мирослав Пашов от Стара Загора, победа, след като ето е кърпата от червения ъгъл. Секундантите на момчето от Стара Загора хвърлиха кърпата. Той беше изпаднал вече в една глуха защита. Иначе още първата схватка, която видяхме между Драгомир Драгиев от Асеновград, борец свободен стил, и Емил Казаков от София, стил бокидо, така завърши изненадващо. Уж предимството беше за момчето от Асеновград. В един момент захват тип задушаване принуди Драгомир Драгиев да чукне по ринга, за да даде знак срещата да спре. Горе-долу точно по този начин минава и срещата, която наблюдаваме между Михаил Петков от София и Пламен Скоклев от Пловдив. Със светлите гъщета е Михаил Петков. Уж той бе по-активен, а в един момент мъртвия захват на Скоклев принуди боеца от София в стил Джет Кондо, дано да го произнасям правилно, да се откаже. Това е дълго продължилата среща, можем да го кажем. Емил Захариев от Пловдив, също Камен Георгиев от София и двамата в стил ММА. Първият рунд не предложи нещо особено атрактивно на зрителите, просто темпото на двамата беше по-ниско. Успяха да се запазят от тежки контузии, наранявания, стигна се до втори рунд, но ето това са най-интересните моменти от този втори рунд, в които Камен Георгиев имаше едно така изразено преимущество, успя да нанесе няколко силни удара с коляно в главата и в торса на своя съперник и заради обилното кървене на пловдивския състезател реферите прекратиха срещата, така че това, което казах преди около малко повече от половин час в нашото предаване, че съдиите се погрижиха за здравето на състезателите, за разлика от... А организаторите се погрижиха за здравето на тези от първите редове. За доброто настроение на тези от първите редове. Няколко думи наистина за организаторите се струва да кажем. Постараха се шоуто да бъде направено по западен модел. Анджи беше в програмата, Дичо в програмата. Дичо беше вокал на Д2. Пловдивския балет Електра и, разбира се, не мина и без малко стриптиз, точно в стила на западните шоута. Като за един първи национален турнир смятам, че доста добра организация и съответно и доста атрактивни боеве за радост на тези около 1500 зрители, които изпълниха палата номер 2 на Панирното градче. И понеже предишният материал беше бокса, просто остава да си пожелаем, и по време на схватките от странджата да има такъв зрителски интерес. Силно се надяваме. Благодарите много. Сега продължаваме с интервюто, което направихме с президента на Шуто федерацията Любомир Геджев. Господин Геджев, здравейте. Първо, как да кажа, евала за това, което успяхте да направите снощи в палата номер 2 на Панирния град. И като организация, и като зрителски интерес, нашите зрители вече видяха така част от по-атрактивните моменти на тези 8 двубоя, които предложихте на феновете. Мислите ли, че след като това беше първото официално състезание, самите вие и бойците, които участват в подобен тип турнири, ще вдигнете нивото, тъй като и интереса и условията бяха много над качеството на битките? Да, абсолютно. Това е една от нашите цели, да повишим качеството на битките на първо място, както и на самото шоу. Проблема в
специално в качеството на боевете е факта, че в България все още този спорт е нов и тепърва се развива. Следователно нямаме бойци на ниво, на което зрителите наблюдават по Евроспорт, например. Но мисля, че в много скоро време и при положение, че имаме по-добри спонсори, може да подсигурим повече пари, може би международно участие и следователно и българското ниво да се вдигне. Определено има и други бойци на много добро ниво, които по една или друга причина не могат да участват на дадено състезание като нашите. Вие като Шуто федерация ще поемете ли ангажимент към момчетата да им помагате за участие в международни турнири? Това е основната цел. Освен да развием спорта в България, основната ни цел е да подпомогнем български бойци да излезат на световно равнище, на други състезания в чужбина и ще направим абсолютно всичко възможно да подпомагаме на такива. Кога ще бъде следващата ви изява в България? Ами, предполагам, че до 3-4 месеца да се замисли нещо. Нашия план е подобни състезания да бъдат организирани и в други градове, не само в Пловдив. Следователно трябва да видим клубовете по другите градове, доколко са заинтересовани и да изградим една мрежа и един стандарт, за да бъдат всички състезания в България по шуто да бъдат на едно ниво. Така че по принцип няма шанс да се правят много често тези състезания, защото един боец има нужда от време за подготовка и не може да се състезава всеки месец или два, но на всеки 3 или 4 месеца мисля, че може да се мисли за състезания.